Модул 1. Полагане на подложен слой. Винаги препоръчваме да се започне с подложен слой ИКО. Той изравнява повърхността, както и допълнително предпазва от течове. Започваме с уламата. Покривната основа трябва да бъде гладка, здрава, суха и стабилно фиксирана към конструкцията. Най-подходящият избор за това са шперплат, ОСБ или дъски. Помощните линии, направени с чертилка, са идеално решение да осигурите постигането на права линия на полагането. Полагайте подложния слой колкото се може по-плътно и гладко към основата и успоредно на стрехите. Челният застъп трябва да бъде 10 см. Надлъжният застъп трябва да бъде 5 см. Подложният слой трябва да се подлепи при корниза с битумно лепило и Eco Shingle Stick, а при челата завършваме с поставянето на челен профил.